Продължаваме с грамотата на Анастасия Треновска. Отново за трето място на Европейското тендър. Следва Александра Христова. Трето място на Европейското тендър. Да, иду. Ето е Александра и Вързбир. Така. Е, все пак има и момчета, добри математици, знаме момичетата. Следващия награден е Константин Николов. Отново трето място. Аделина Тодорова, пак първи клас, трето място. Така, доколкото виждам, преминаваме към второ място. Има и такова. Волен Амов, второ място на Кенгия. Валентино Андреев, първи клас, второ място на математическата Кенгия. Колеги и драги гости, вече преминаваме и към първо място Радослав Христов. Да запомнят първо място на Кенгурата. Даниел Великов. Първо място. Така, това бяха най-малките. Сега минаваме към по-големите.